Ще я... Под забивката! Ааа, под забивката! Ба, ще ям сега! Е, пак ли ще ми пускаш клипчета, подяйте? Е, го рожденика, бе! Аааа! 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 Е, бати изродите. Еба! И това трябва да го търпя. На какво причи това? Трябва да го търпя и аз това нещо. Ай, зелено е! Зелено! Зелено! То всичките пари са ти зелено! Зелено! Ти вашите мечти са в зелено! Зелено! Собчичко, паричко, е добре! Ужас! Виж, няма никакви проблеми, проблеми, що имаш ти парички в зелени, зелени, що птичко паричко е добре. Ебеличек, твоето заведение в хепи, в хепи, да върнем и назад тебе, в хепи, в хепи. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10 години! 11, 12, 12! Майко! Сега ще опитаме да влезем в соло, където е тоя дебил, е тоя. Е тоя дебил е персона нон грата, мога го кажем, има. Има фоторобот. Има фоторобот разлепен с него и облик. Насягане заведението. Не го пуска. Сега ще опитаме да влезем вътре. Пък да видим. Пожелайте ни късмет! Късмет! Отела се ликьорката Орнела, пет звезди съм, казва тя, хайде да ти угодя! Ей, тук беше ограда, не го бъдам. Ще се пречукаш те. Сега да видим какво ще стане. Това не го пускат никога. Макар че аз тази бяла шапка съм много спортяга, ама... Просто че имам пари. Влизай, влизай! Вича се смили охраната, някаква сте. Е, бати кълнет, тихо. А, Ким, бери... Човек, мога ми вина камерата и да ми изглобя. Тихо, шапа. Нека да правим. Влизай, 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 дебил. Снима ли го? Е, как не, бе? Е, това е просто. Всичко се документира, бе. Това виж, бе. Абе. След ми години ще мара тоя педал, бе. Този судор, как да му устоиш? Кара рейсингов мотор, на дървил е ката по дружбенски, секси задник, хубави маратонки и... Секси тай! От 85-та, да не кажа 86-та.